Movilo perdo, savo shuzho mo shavo. Sar potato, licinela, sar mashala pedena. Sin mi se rodi, shtastie donese. We'll be right back.
me comen, no me den, no. Y por fácil, amar y saben, me si cae si un zipdo, me sabe comen, no me den, no.
es que te o pensaste, te hará quemar con tu ribe. Yeah.
Oh,
твоя любов.
Специално за сватбата. Стига! Стига с
сега, тук спире, тук спире сега, тук спире, тук спире сега.
θέλει το κότε, θέλει το κότε. Θέλει, θέλει και κοιά. We'll be right back.
За Хрещатника, оригинално! И за всички играчи! Oh,
siete, vale la persona, oggi è da qui, vedi qua, dai ma... Si faccio vinci, me dovresti me. Lucky Penny Diana. Да запоядва на танцинга. Момичета! Момичета, ела на веригата. Парабани. Шипто на парабани за ползи. Майси!
muzika. Патрой? Специален кичек. И само за Георги Патрова. Продължава. Веста лева дела о Георгия со Патрой. Нека бе. Yeah, Jamaica!
Цулиски, Витали Каски, на Цулиски. Пацанаки, ти си дете, лъцаристи, Витали Каски, Пацанале! Да е жива и здрава 70 лева дела. От Колеос, от Крушари, от Колеос, продължаваме с Колео Крушарски. Двайки, трети, четирети, продължаваме от 5 часа от Крушари. 10. 20. 50. И Донка Мявел, Лаки Чай Мявел и Донка. От Донка и Чай Габриела дала 50 лева да е жива и здрава със цялото си место. Нека Бог да ги бъде слуги. Нека Мявело Додос, оригинално. Дай! Дай, Калео! Нека Мявел Омаряки за суй. Като... Ира Шаче, бабо! Дай! Тирисе! За битките на континента през юни и юли. Нека! Момчета! Сега, тъпно стирай, тъпно стирай сега. Чак, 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 чак! Хайде си чека до костюми, оригинално! Ние ще ме майка! Чак, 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 чак! Продолжаваме 20! 1, 2, 3!
Покуси ме, покуси ме сега. Покуси ме, покуси ме сега. Покуси ме, покуси ме сега. Целуби ме, целуби ме сега. Лука! Ленги Хенамики и Емилия от Опочани. Сидите! Дай! Чак! Се върка да във действие! Ако ни сметни за тя! За най-добрите! Повяда, баба Бойка! Айде! 80! Акана? Наше на хурка. Наше на хурка. 50 100 150 200 лева дала лаки чай да е жива и здрава. Нека Бог да го благослови. Продължава. 250 300 350 лева дела лаки чай, нека Бог да го благослови и чаврите влески.
Жако! Дела 40 лева! Аристо, дела 40 лева! Да е жив и здрав! Опас, най-главния! 40! Иваса! Ойваре 40! Иваса, подрумиста! 50! Обаджос, Ойванеско, дела? 40! Танго, аре, дошто танго! 40 дела, Танго! Ославец! 40 дела, най-главния майстор! И Силвия дела 60! Ама вижте, освен на време си ми мисли. Кога дела 50? 50 дела, Маро Капа Мустас. От Чампарански чай 30 дела. Онинчас дела 40 лева. Дела 40 лева, да е жив и здрав. И Сона дела 30. И Арабела дела 50 лева, Лаки Бори. Одимирес 40 дела. Илия. А че не ще? Айде, дай ка че лен. Сега мечо мапи сам. И Дуда Оянкоса дела 50 лева. О, Илияс, 50 лева дела. Отвори ги. И Пенка, ма, да, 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 да. И Пенка, Мари Пен. Иде. Дела 30 лева. А че ето на каметка? И Димка дела 50 лева. И Дуда дела 50. Овилик 50. Орошкос 40 дела. Оправо Иванай 50 лева дала на Киколешка. Околеус 50. И Янка. Къде ето Мари Бари? 2 кг домати и 2 кг краставици. 50 лева дела. Осаночи. Отече се Армаско дела 50 лева. Дичува Армаско. 70 лева дела Мараколеус, да е жив и здрав. И Гергана 50 лева дела с Данчо Нервата. Ойване 50. 50 лева дела. Ай, Джерман, нека сайбийката, благославя всички ти, благодари на всички гости, дето го омъжиха, дето участват на рождения ден на Манинкия. Да са живи и здрави всички ти! Карандила! Айде, Карандила, Амари Саноски! Лапто! Не защо сме женени, аз семейство не развалям, но ти започна да ме сваляш. Всички тези хубави, не защо сме женени, години нацепени, правим ги разведени. Телефони криеш, чатовете криеш, ти гори за мен. Аз горя за те, тръгваш ли с мене да се изяде? Заради децата ли, заедно стоите си, нещастни заспивате, до кога се питате? Наша награда е! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you!
Happy birthday, happy birthday. Селено и всички екстри. Хъпи бърде, ръгъде дъгъде дакта, ръгъде дъгъде дакта. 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 Чистит рожден днес. Ай, не, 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 не,